Здравейте, от тук аз съм Брам, ние ще играем Пика PvP, Skyblock. О, добре. Мапа не е чак толкова голям. Майче. Не съм сигурен. Yes. Но... Значи, окей. Сега сме добре. Трябва да една каска. Еми. Още чисто има ли? Ама я. Не. Добре, че бях на Shift, защото ще да умра. Трябва хятки ли са? Да, на хятка и на стринчка и някой падна. Шанс. Ендер превода не, то ми чист. Если една каска. Ама защо нямам ендер перла? Скача, не чакай. Ваза. Не! Пиша. Аз сега нямам импорт така. Айде долу. Да ще направя път тук. Между другото, в коментарите, ако искате да напишете следващия клип, в кой сервер да го направя. Защото аз вече не знам кой сервер. Нека не знам. Просто ваше решение. Да, някой да ми оцели. Ай, стига бе. Нямам ендер перли аз. Едва, ява. Аз така пръс. Става тук и еш ендер перли бе. Очаках. Гледай сега. Аз съм ендермен. Не знам дали го мета. И... Бум! Чао. И е една легендарка видео. Дам да я взема. Ето я бе. Супер. Яко. Има още хора. Дано ми идем да го бия. О, фак. Не взема лапа. Не. В водата. Если. И бих бе. Ето. Между друго името ми е Брам 2015 Прото, защото Брам 2015 е заето. И почваме пак. Тук са китовете. Аз ще взема китарчка. Ето. Дам да ни даде ендер перла. Ще ма минавам и хит раздава. Не. За съжаление не даде. Това го махаме. Не бе! Сега ми се прави дъм сорт, ще да кажа, ама... За да е по-добре да направя. Тези граната защото не трябват. Ай, чеме към центъра. Бам! Не бе, май!
Nici за нещо не отиде, както виждате. Такива ботове има. Само с нижни мятат. Това е по-голям мап. Доста по-голям. О. Ето. Тук е някъде. Аз ще намеря чанката. Да не лага. Така е. Идеално. Това. Следващия клип може да го снимам с един от феновете ми, ако имам такива. И храна ми трябва. Мисля, че съм напажена. Ще ги нараня. Яко. Няма никой тук. Там има. Ама трябва да взема нещата. За какво слезнахме? За нищо слезнахме. Другите после слезнахме. Ето, сега ще умреш, бе. Кадино. Сега, бе. Сега. Ай. Сега страничката. Долу се. О! Ай, чисто. Унга, yes. Ендри перла видя. Пи, голямо време. Това е резидентка. Аз стига, бе. Така. Сега. Нещо яко има. Абе, всичко е яко, бе. Да. Това. Нека сега. Хоп. Бъдах. И умираш. Някой тук трябваше да има. О! Къде е това, бе? Мой приятел. Преди малко бях казал, че само ботовете с снежни топки. Сега да, това не е вярно. Защото сега ще говоря. Аре, няма ли някой? Бам! Много обичаме да ходите. О, много револс. Айде, тегляме към центъра. Не. Не, абсолютно. Yes, взема да ги... Не, според мен няма. Бум. Аре, пак. И... така става. Ако не се отваря, ще го щипя. Така. Искам мечове.
Кабелствам се срага да го чупиш направо. 2 часа. Така. Ясно неща. Аре, бе, що нямаме да перва. До максимум. Така. И нищо. Бъгва много бъгва. Скачваме. И се съвърнем. Тук сме и намерихме ендерперла. Ето, тама... Бам. Хело. Долу е. Хайде, пръскай се. Ето, пръснал го. Бам. Така. Съхилни малко. И... Не пораня тук. Почему не нагоре? Yes. Не забрала нищо. О, долу на нагоре. Сега ще дадем. Тук съм, извинете, че постоянно прекъсвам така. Ще бъде този клип. Аре, няма ли нещо за чупене на това нещо? Сега ми бавно се чупа. Аре, умирай. Ето. О, тук са двама. Двама са. Не, малко стане. Фак. Няма нищо. И... тук сме... И корабчето пак. Почваме. И изходенки. Значи, тук така... Изчакайте малко. Тук съм. И да строим. Някакъв меч имаме ли? Нямаме. Че избрана. Ява. Това има ли? О, аз тук съм... без нагрудник. Но и това... Ява. Ай, чистито. Долу. Това взема. Не знам. Сега тук има вода, да се метна ли не? О, тук пари. Абе, да пак мърсим. С кой ще палиш с запалката, бе? Е, така, бе. Има взяме всичко. Има една легендарка и му я взехме. Така. Така. Имаш ли перли? Няма. И в други сървъри ги убивам. Е, така, както видите. И така би трябвало много неща да има. Ето, някъде. Не. Нека се пълня с духа си спомня. Да, някъде да не ме уби. Ще ми взема айтимите и съсадна. Яко. И в дома. Там. Дома. Айрон.
и пия. И му скача. Направо. Със садници. Таблично няма. Хайде, ударим. Обов. Умря ли? Ето е нагони. Аз ми видя. О, някакъв има мачет. А не, това е скелетон глава. И къде е другия? И къде сте? И къде сте? Аре бе, интерпрел няма ли? Аре бе. О! За малко, за малко. От сега. И да, хора, това е от мен. Харесайте клипа, абонирайте за мен, коментирайте, споделите с ваши приятели. И другия клип, както казах, може да го снимам в друг сервер. И не знам дали казах, че този сервер е Pika Network PvP. Ще има IP, ще кача IP-то в описанието, там ще го видите. И до скоро!